Фотографията е доказателство, че нещо се е случило. Не е ли заснето едно събитие, то потъва в морето от информация. Тук и важната роля на фотожурналиста. Като на Лили, утвърден фотограф вече 12 години, винаги в центъра на събитията, винаги улавяща точния момент. За нея фотографията е сбъдната детска мечта. Съдбата се оказва благосклонна към нея и преобръща живота й в фокуса на обектива. Първо в първи клас бях в кръжок по фотография, записан в тогавашния дворец на пионерите, там се запалих. След това кандидатствах в училището по полиграфия и фотография. И като го завърших, малко се промениха нещата, занимавах се с пиар доста време и в един момент просто професията ми стана така по-скучна, фотографията започнах да наделява. Следва реализация в едни от най-известните български списания. Първите и професионални снимки, които виждат бял свят, са от матч между журналисти и музиканти на стадион Васил Левски. Завладяващо, много хубаво, особено след като го видиш публикувано вече, напечатано. Просто те кара веднага да търсиш още и още нови гледни точки, нови модели, нови интересни неща, които да споделиш с хората. Най-голямата и страст като фотожурналист са музикалните сцени. Запечатва едни от най-големите световни звезди. Дарбата да пресъздадеш най-добрият кадър обаче я имат малцина. Достъпността на техниката дава възможност всеки, който иска да се занимава с фотография, но професионалните фотографии са малко и притежават доста качества, умения и са вложили много труд, инвестиции в техника, така че може би трябва да има орган, който да ги отсее така и в тази посока са направени стъпки. Фотографите са учредили своя гилдийна организация, която ще се занимае точно с това. Така да представи професионалните фотографи на едно място. Хората все още не осъзнават каква роля имат фотографите и фотожурналистите. Факт е обаче, че те са хора от изключителна важност. Те винаги са в центъра на събитията, пият вода от извора и с фотоапарата си се изявяват като летописци на новата история.